Трета част. Малко Трета по-встрани. част. Так, Риси. Не се Къде е бавам, тука? когато си шегувам. Защото Я тук тук ще е има едно питали. куче отново. Ние се едно сме си виждаме ли се още? Шаро. Не, няма тук Шаро. Кола не е много. Не, не. А те ми се чувства вижда. как е сега. Куки. Бум! Бръкнах си в окото. Виждаме се. Бръкнах си в окото, аз съм топ. Някой се застрани. Трябва да бъдем. Не, аз се бръкнах. Чувате ли ме? Дадете Ти вече. О, О, има някой от целе. Духът на джама. духът на джама вика. Ето, кой ще става на маска? Да. Сега тихо, хора. Сега трябва да сме по-тихи. Не бе, това е хубаво къща. Добре. Това е хубаво. Това е Това път как ме Това е видяхте? хубаво куче. Това е миналия път. Здрасти, Джаро. Не бе, аз съм го кръстил, то ще е нашо. Той е добро куче. Знаеш как се казва? Викаш да не викаме, ами ти викаш. Добре, ама се казва Хари. Хари. Да, Хари. Кучето Хари. Спокойно. Ари, много да ги не допълнираме. Да, то може много дълго е така. Ето, дори има като самолет, че леко изглежда. Мога да прескочим. Айде да прескочим. Тихо, бе, човек. Давай да прескочим. Няма как да... Къде? Кашинари имаме? Сега прескачайте. Чакай сега. Човек, аз съм с телефона. Слез, бързо. Може ли всички да се затворите очите? Е така. Добре, бързо, сега не е момента, когато... Всички си затворят очите. Аз мога как да ви... Пътя. Ево как признал. Тук ли? Вътре сме. Може да не казвайте на полицията. Ние го правим само за вас, хора, просто. Само е тук да мине тия тръва. Тихо бе. Клекнете. Не казвайте на полицията, моля ви. Просто го правим за вас да е интересен света. И за това. О, не. Това. Майко, сега ли трябваше? Чакайте. Ау! Това боли. Това трябваше да си вземеш. Ау, чакай, аз съм без якер? Или ли е без якер? Вижте, да. Я ще го махам. То вече не боли. То вече е такъв трън. Ето. Трън, дърво. Нали? Типичното селско отжилване. Аз не трябва да скопираме. Не знаеш. Нали знаеш, че ни влъгваме? Нали знаеш, че ни изоставяме? Чакай. Не, аз няма да минавам. Или? Чакай просто. Леко е така. Леко дръпни. Да. Тук има роза, аз няма. Роза, верно има. Е, това е по-такова. На мен ми се забие едно такова, затова че няма страшно. Толкова много. Или. Айде, върни се, бе! Чакай! Гледай просто пред вас. Защото тук има роза и я боли. Ли? Как лозата е? Ама ние тук храсти имаше, как се храсти? Само за тебе да сме един красив път с килимче. Да. Лили. Ваш, сега ще ни се страни до човек. Ама какво стой? Айде, върви. Айде, може да Може да умрем всеки момент.
Тесваме се живота, де. Казва, че Тук това да е Ето нормално. тук зле, лови си с дървото и си катари по него и аз ще се поема. Дай баш ще дигна. Мама и ти ръковици, ще пускаш тя.